хора, в днешното видео ще играем на Айс. Можете да чувате някакви странни звуци, защото съм на терасата. Много е топло. И пускам. Първо ще го минем на Краус. Ще го минем на Джинайщ. Аз съм ги минал. Ще видим Краус. Чарли. Момчето. И после ще играем на школа или на другите неща друг път. Сега нека да видим какво ще правим. Първо ще минем на Айс. Така е на Краус. Така, минаваме го на лесно. Сега ще бъде. Добре, добре. Никво престо. Така. Осилям. Така. Шест торбички. Ще видим Краус. Нали виждате, чакайте. Така. Сега ще видим Краус. Сигурност. Две. Още четири. Добре. Сега ще го минем и на лесно, що ме толкова лесно. Добре. Сега ще отидем тук. Хора, може да не виждате, много съжалявам. Ще спра за малко камерата, за да я наглася. Така оправих камерата, мисля, че вече виждате. Добре. Съжалявам. Сега. Нека да видим дали има още торби. Две. Не чувстват две. Така. Тук има едно око. Силам. Така. Сега ще влезем. Ще влезем тук. Има ли тук нещо? Не. Сега тук. Аз не съм бог ли? Ето. Тя е в мазето и се движи много бавно. Сега ще се пусна спринт. Така. Тук дано да има една. Готово. Хора, минахме го на 19. Ще минем така, хора. В други епизоди ще го минаваме на трудно и на другите. Сега. Минаваме Чарли на 19. И после минаваме и Добро момче на 19. И после ще видим какво ще правим. Така, ще спра на пауза. Сега пуснах Чарли. Нека да го видим. Вижте. 6. Така, добре. Сега видяхме на Айс виждането. Съгласни ли сте накрая да ги минем всички, да им виждам, да им видим виждането? Така. Сега. Чарли, не съм го играла, защото го взех по сега много скоро. Иначе Добро момче и Краус съм ги вече взел. Добре, нека да му сложим едно колко да видим. Той вижда червен. Какви са тези картини? Това негови картини ли са? Много съжалявам, хора, но малко ще спра на пауза. Така, хора, много съжалявам, че спрях камерата. Но сега... О! Какъв е този? Сега ще видим. Той е в... мазето. Каква е изненадата? Всички са в мазето. Нито един на горния етаж.
Хора, много съжалявам за тези звуци. Така, готова сме. Какво? Хора, чакайте, чакайте. Нещо са. Хора, меткат нещо. Меткат нещо. Пуста. Така, продължаваме. О, не, Чарли дойде. Чарли дойде, край. Ами качва се нагоре, аз ще го викна. Хайде, върни се. Хайде, върни, Чарли, вижте го, вижте го. Готов, готов. Минахме нивото. Каква е изненада? Така, сега ще го минам и на добро момче. Какво? Оксижен. Така, пак ще го минем. Само че сега на добро момче. На кучето потекно. Съгласни сте в болницата? Или добре в имението, продължаваме. Пак на начинаещ. Така. Добре. Нека да видим сега какво. Пак турбички. О, три. Явнеш. Супер. Какви са тези меса? Какво? What? Ще видите сега къде. Той горе. Супер. Пет. Не, четири. Четири. Сега тук ще влезем. Сега две. Хора, готови сме. Вие почти сме готови. Две месета. Което е много... Не. Не. Не, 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 не. Това не е много добре. Защото... Трябва сега да се върнем. Давай, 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 давай. Готово. Ние минахме и... Къде е последната чупичка? Къде е турбичка? Ох, ето я. Къде е? Той идва, той идва, той идва, давай, давай, давай. Ще ометнем месата. Хайде, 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 момче. Хайде, момче. Ето, вземе, вземе, вземе. Казвам ти. Сега дали ще дойде? Не знам. Но, хайде, да излизаме. Сега ще минем двойни проблеми на трудно. Или на нормално. Но този път в болницата, съгласни ли сте? О, силам. Така. Главно меню. Така. Сега. Оксилам. Баксилам. Сега ще го минем на двойни проблеми. Първо ще го пробвам на нормален. Така. Първо ще го направим и на трудно. Ако искате на екстремно, пишете долу в коментарите. Така, червено. И тук трябва да пише. Не, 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 не. Това беше другата стоя. Не. Не. Хайде, хайде, пич, пич, пич. Като? Е само червен и зелен. Каква е зелената? Така. Ще се доверя на... Хора, сега не съм сигурен на зеленото. Какво? Не, те ще на червеното. Но все пак имаме супер скорост. За колко беше? За 43 секунди. Което е добре. Но не е много добре. Вече ще знаем, че първо тя... Значи червено?
И зелена. Готово. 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 Така. Готово. Почти. А, продължаваме. Сега невидими сме за 4. Торбичка. Торбичка за малко. Щях да я пропусна. Още една. Червена и зелена. Сега ни трябва една зелена. Зелена бутилка. Има ли червена? Не, няма червена, хора, което е лошо. Не е много лошо, но все пак ни трябва поне една червена. Една червена. Не, хора, това е лошо. Хора, това е лошо. Ето, не, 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 ох. Няма червена никъде бутилки. Ще изчакам стелта. Да много ми се пусне. Не, по-течно спринта, съжалявам. Да много ми се пусне. А, почти, почти. Ох, готово. Така. Съжалявам. Така, готово. Тук почти го минахме. Защото си взехме стелт. Което е много добре. Защото сега ще имаме време. Съберем торбичките. Почти всички торбички. Много съжалявам, че ако не убиват, но няма да имаме листо. Сто червена и зелена. Това е добре. Така, сега ако не притрябва нещо, трябва да се върнем там веднага. Но може би след малко ще ни трябва, защото ни остават само 20 секунди, което не е добре. Червена. О, не, няма зелена. Така, така. Готово. Така. Готово. Взехме стелта. Но нямаме вече спринт. Което не е много надобре. Като нямаме спринт. Тук нямам па нито една торбичка. Нещо за мъхстът. Боя има само една. Все пак, сега в другата операционна трябва да отида една торбичка. Така, супер. Не, не е супер, защото имаме червена. Не. Така, взимаме с червената. Сега да видя, видя, видя. Към зелената, две, три, така, така, готово. Готово, хора, готово, почти го минахме. Сега отиваме веднага в другата операционна. Не, или на втория етаж. Иска ли на втория етаж? Хайде на втория етаж, защото там ще ни е малко по-бързо. Да видя, видя, 4-6 секунди, да ви сега спринта си пуснах. Тя па идем отгоре. Така. Това не е много добре, мога да ви кажа. Мъртъв пух. Така. Това не е много добре. Зелена. Нямаме червена. Една. Две. Хайде. Хайде, по-бързо, по-бързо. 13. Сега така. 16, 15. 13, 13. 15, 10, 9, 8. Леле, хайде, да бъде. Не, нито една червена. Това е много лошо. Хора, тя е една торбичка. Но няма нито една червена, което е ужасно. Сега надявам се да не ни изкочи някъде. Така. Ще си пусна спринта, за малко ще спра пауза. Хора, пускам спринт. Червена и зелена. Супер, хора. Хора, ще минем нивото. Минаваме нивото. Край. Това беше. Приключваме. Но само ще си изчакам спринт. Спринта ще спра за малко на пауза. Стават ми 18 секунди, но виждам, че не мога да взема още, което е... Така.
Хайде, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Взимаме сега бутилката. Отиваме до там и направо тръгваме надолу. Готово. Така, хора, почти го минахме. Почти. Така, давай, сега, давай. Ох, леле, как ми изпоеш. Виждате ли? Така, виждате, нали? Така. 48 секунди, много време да го достигнем до вратата. Така, ще ги питаме как са, що са, да ги оставим. Така, нека да ги погледнем малко. Червена бутилка. Добре, нека да се тръгваме от тази болница. И, хайде, няма да го рискувам. 20 секунди. Готово. Минахме двойни проблеми на нормално. За колко време? Добре, избягал съм за най-доброто ми време, защото аз никога не съм играл двойни проблеми. Но това е супер. Благодаря. До следващото видео ще се опитам да го мина и на трудно. До следващото видео ще го направим на трудно. Добре. До следващото видео и чао.